Чакай, знаеш ли какво разбрах за Халил Ибрахим Джейхан? Няколко интересни неща ще ти ги кажа набързо. Знаеш ли, че Халил е козирог? Това обяснява защо е толкова амбициозен и отдаден на кариерата си. Още от дете е мечтаял да бъде под светлините на прожекторите, но първо е бил запален по музиката. Представяш ли си? Можеше да е известен певец, а не актьор. Но пътят му съвсем не е бил лесен. Преди да стане актьор е работил като модел, а междувременно е композирал песни. В един момент съдбата го отвежда на кастинг за сериал и... бам! Светът на турските сериали печели още една звезда. Интересното е, че освен, че е талантлив, той е и страшно скромен. Обожава животните, обича да свири на китара в свободното си време, а феновете му казват, че е един от най-земните актьори. Куче или котка? Кой е любимият му домашен любимец? Туфо е толкова комплексен персонаж. Преди е имал големи мечти, бил е изгряваща звезда във футбола, но един инцидент променя живота му завинаги. Халил пресъздава неговата болка и вътрешна борба по толкова реалистичен начин, че просто не можеш да останеш безразличен. Какво ни кара да го обичаме толкова много? Няма как да не признаем, освен че е талантлив, е и страшно чаровен. Всяка негова сцена в Лейля те кара да гледаш без да мигаш. Този поглед, тази игра, тези емоции просто разтапя екраните. И сега, твоят ред. Кажи ми кой е любимият ти момент с Халил в Лейля. Напиши в коментарите. Обожавам да чета мненията на другите фенове. Ако обичаш турските сериали, не забравяй да харесаш видеото и да се абонираш за още вълнуващи факти.